Парфюмът е обещание в флакон. Ароматите проникват в дълбоките кладенци на паметта и желанието. Парфюмите са като всички онези ефирни неща, без които можем да живеем до момента, в който ги открием за себе си и разберем, че всъщност без тях живота е прозаичен. За повечето хора, които не познават парфюмите парфен, те са просто лъскави шишенца, докато определена дама или кавалер не те очарова или прелъсти със своето излъчване и парфюм. Колко съблазнителен, неустоим и ненаситен може да бъде, копнежа да усетиш това ухание отново и отново. Веднъж усетил този аромат, ще осъзнаеш колко дълго си живял в неведение. Парфен е компания, повлияна от изключителната немска прецизност и френския романтичен професионализъм, съчетани в едно. Вашето желание е нашето мото, а нашата гаранция е качеството. Продуктите ни са произведени от най-добрите суровини и материали, изящно съчетание на ароматни букети, изпълнени със страст, романтика и свежест. Убедете се в това сами, поръчвайки си безплатен тестер 2 или 3. Открийте своето ухание сред необятната вселена от аромати на парфен. Нашите аромати говорят за индивидуалност, елегантност и стил. Ние от Парфен искаме да споделим дългогодишния си опит в сферата на парфюмерията и да ви предложим качествени и разнообразни аромати за всеки, който търси своята идентичност. Нашето желание е да дарим цялата си любов към ароматите на вас, защото знаем, че парфен е ароматът, който говори за мен.